света на технически анализ 200-седмичната експоненциална пълзяща средна е индикатор, който показва средната цена на биткоин за последните 4 години. Когато цената достигне или се гмурне под тази линия, вие технически купувате биткоин на цена по-ниска от средната му стойност за последните 4 години. Това е линията на справедливата стойност. Исторически погледнато, всеки път, когато биткоин цената достигне или падне под 200 EMA, това е сигнал за входна точка. Видяхме го по време на затишието през 2019, при COVID срива през 2020 и отново при колапса на FTX през 2022. Всеки път сценарият беше един и същ. Повечето хора се паникьосваха или губеха интерес, докато умните пари използваха страха на пазара, за да акумулират. Към днешна дата цената на биткоин е точно под това ниво. Ако сте дългосрочен инвеститор, сега не е моментът да се плашите. Сега е моментът да се концентрирате. Всеки път, щом биткоин си върне тази средна стойност и тръгне нагоре, виждаме печалби от около 4 пъти в рамките на следващите от 1 до 2 години. Потапяне под това ниво е зоната на акумулация. Онзи кратък, напрегнат момент, в който активът е технически подценен и потенциалът за растеж е голям. Вероятно навлизаме в периода на последното изтръскване преди следващия скок. Грешката, която повечето хора правят, е да чакат сигурност. Те искат да видят цената да лети нагоре, преди да се почувстват в безопасност да купуват. Истинското богатство се гради в моментите на максимално съмнение, когато всички останали са се отказали.